Разкажи ми за Сандри, за работата с него. Много ми е интересно да ми кажеш как сте се намерили, ти като си толкова взискателна към работата, как се случват нещата с вас, как решавате да финализирате нещата, кой, примерно на някой, ако му хареса нещо различно, пък другия не го хареса въобще, как се случва целият процес с него? 2016 или 2017 ще те изложа с точност, но от тогава работиме заедно и ми прави по-голямата част от репертуара ми, песните, сигурно едно 95%, че и повече са негово дело. За него какво да кажа? Той е един изключителен музикант, страшно много талантлив и много взискателен в това, което прави. С него е страшно лесно да се работи, защото е голям професионалист. Допитваме се за всяко едно нещо и го одобряваме двамата. Дори той, че е такъв музикант, нали, ме пита това харесва ли ти? И не само с мене. Той работи с много изпълнители и знам, че така работи по такъв начин. Аз помагам къде? Може би в текстовете помагам, но нали не смея сама да взема решение и да кажа този текст ще остане за еди коя си песен и така нататък. Да. Пак си говорим двамата и го решаваме и така се получават нещата. Мисля, че и по-професионално, и по-бързо, и по-лесно. С него се работи много лесно. Той наистина е много различен. Сега не да му правим просто така четки. Точно заради това наистина, го обичам толкова много като композитор и като аранжор, защото той има неговия почерк. Да, почерк е правилната дума, да. Той има неговия почерк. Как да го сбъркаш. Той се отличава от всички останали и главата му е пълна с музика. Доста работи най-вероятно и това пак има някакво отражение. Да. И за мен пък това е интересното, че въпреки, че и двамата сте много различни в това, което правите, заедно пък става магията. Магията е там, че работиме от доста дълги години заедно и вече той ме познава като изпълнител и аз на доста места съм го казвала, примерно излиза някоя нова песен и някой колега каже: Саша, поздравявам те, много хубаво си изпяла, нали, тази песен. Обаче истината е там, че примерно ако не е бил той, смея да кажа, че той ми е като ментор, защото ако не е бил, нали, той, аз сигурно сама нямаше да ми дойде чак, нали, тази идея и да я изпея така по този начин. Страшно много ми помага в абсолютно от началото на едно парче, в целия процес, да. Нали, да, докато да излезне парчето, да го изгледаме, нали, в социалните мрежи и вярвам, че и на другите изпълнители. Но ти му се и доверяваш пък като професионалист, нали? Това също. Сигурно е единственият човек, на който с двете ръце и с затворени очи. Но пак казвам, той ме познава страшно много като изпълнител и знае какво харесвам, как го харесвам. Работата, времето, годините. То стиковането си става, абсолютно, да не кажа от само себе си, но тя работата върви.